Здравейте всички, ме гледате, аз съм Асен и в този епизод ще играем PewDiePie Tube Simulator на Android. Така, играта сега за първи път я пускам, нека да я разгледаме, да видим дали е готина или не. И да, нека започваме. Hey, how's going my bros? My name is PewDiePie. Знам, така. Да, трябва ми камера. Тим в шопа. Така. Надявам се тази игра да е готина. Така. Anyway, добре, ето е камерата ни, която ще купим. О, да. Така, къде да я сложим? Ще сложим... Ей, тука. Really? There? Well, you're the boss. Добре, де... Лол. Така, now finally да направим видео. Ма, е така. Така... Така, на какво да бъде? На Go Outside, на How to be more Slenderman, Official Football. Ще бъде на Go Outside. Така, и ще го кръстим. Pokemon Go Free Poke Coins. Coins. Окей. Generating views. О, гледащите са много, ама много. Направо имам 33 гледащи. Congratulations. Now near where they get... Така. Как claim? 33 гледащи и 3 абоната. Какво мога да взема? Ще записвам клипчета на картон. Така. Взимам кашона. Now, where you put your new friend? Моя нов френд е кашонче. Ще бъде въгъла, за да може да мога да минавам. Archer, you want to spend 20 to buy this item? Да. Now let's wait for the shipping. Ще трябва да чакаме. Това време нека да разгледаме графиките на тази игра. Wait, какво? Pause. Time out, bro. What? Are you thinking I still got more than a couple of seconds? You can make things ship faster using your bucks. It's basically internet. Добре. Ами аз имам едно. Лол. Yes. Така, какво ще отворим? Back to room. Тюбър, вече съм почти първи левел на края. Така. Айде. Почваме вече самостоятелно. Ти ще стоиш тука. Така, искам да си смена името. Искам само да си смена името. Не искам глупости. Искам... А, така. Не мога ли смена името? Честно ли? Добре. Какво означава това? Wanna you boost to make Edgar wear a custom and hate while you watch and... No, yes. Сега клипче ли ще ми накара да изгледам? Разбира се. Оф. Ще се върна, когато клипчето е готово. Готови сме. Така, нека да направим видео. Този път ще бъде на Global Warming Isn't Real. Се казва глобалното затопляне е много важно. Така. Правим. Окей. Okay. А, не съм. Добре, бе. Трябва да е на английски, така ли? Добре. Global warming is so much so much nonsense. Лол. Окей. Така. Recording 43 секунди. Искам да го направя по-бързо. Generating views. О, нека видим колко гледания ще имаме. 4. 6. 8. Добре, явно ще имаме доста гледания. Така, защо това е лукна? А, мога да правя по повечето клипчета. Добре, ама трябва да отключвам нови неща. Бе, тази игра е доста забавна. Все пак е само за Android. А, все пак е за Android.
И пак е толкова добра. Така. 28, 30. Още имаме голям рекорд по гледания. Вече имаме 46 гледания. Така. Айде. 4 нови абоната, 52 гледания. Така. Нека да видим какво може да купим от шопа. За 45 гледания може да купим... Кой е това? А, килимче ли е това? Ще го купим където седим. Така. Сега аз нямам бъкс, нали? Добре да мога. Да, трябва да булсвам, няма толкова да гледам клип. Нека да разгледам и другите начини от играта, Connect to your friends. А, channel name, перфектно. Channel name-а... Няма как иначе да е. Така. Окей. Okay. Е, трябва са заедно ли? Yes. Yes. Момент сега. Така, готови сме. Така. Вече на втори левел. Какво ще отключа? Нищо особено. О, два бъкс. Добре, добре, добре. Така, имам нови, много нови неща. Рич левел 2. Мога да взема още награди. Искам да взема награда. Така, вече имам доста абонати. Play Puggle. Добре. Защо съм момич? Искам да съм мъж. Така. Тубър кустимизейшн. Перфектно. Мога да сменя всичко, което ми е нужно. Така. Ще стана бял. Аз искам да съм бял така. Така, друго. Дрехите. О, трябва да купувам ли дрехи? Стига, бе. Нямам точно за нито една дреха. Така. Искам да не съм... Искам да съм момиче. Как да стане? А, ето как. Така, на кой приличам? Добра съм черна коса. Нямам така прическа, нямам и така прическа. Всички други се купуват. Хм. Аз имам 4 бъкс. Еми, явно ще бъда... не съм рус. Поне ще бъда с така кафява коса. А, мога да се мина. Ей, така ще бъда. Това е доста прилича на мен в реалния живот. Само като нямам сини очи. Ти си нищо лист. Ще работиш и тука. Клинчето ще ти бъде под... Кутията. Лол. Така. Вече е така. Ето тук се използват мозъците. Така. Yes. Вече мога... О, мога да стримвам. Та така. Ново видео. Pokemon Go Free Pokemon. Втора част. Bodybuilders. What the duck. Ето така ще бъде. Така. Прави се. За това време нека да разгледаме. Така. Vault now. Така. В шопа може ли да купим нещо? Пише... А... Тап. Оу. Топчета. Ще сложим на... Не може да сложим на кашона? Не може. О, птици преминават. Така. А ще ли това спен? О, 380, аз още нямам достатъчно. Ще отворя абсолютно всички. О, да. Абонатите валют. Това е перфектно. Вече имам 62 абоната и 143 гледащи. Така. Затова мога да го купя. Вече мога да стримвам. Клипът е почти качен. Още 20 секунди. Няма волтва. Така. Клейм гейм 5000. Добре. Скоро ще имам толкова. Така, вече съм левел 2. Мога ли да купа 10 доларчета? Добре. Сега. Нека да видим колко абоната ще спечели от новото видео. 88 гледащи, 9 абоната. Добре. Така. Can cut piano, playing piano task, stage 7. Funny animals clickbait. Clickbait. Ще бъдем.
Рекординг. Добре, една минута. До това време, нека да видим какво може да направим още. Значи имам това в моите инвентори. Room Select, така. Така, мога да си направя нова стая. Room 1, ще се казва... Мястото на магията. Окей. Okay. Но той трябва да е на английски. Room of Magic. Така, искам да направя нова стая. О, да. Как да направя нова стая? А, да, трябваше да я купа. И ми още нямам достатъчно материали да я купа. Защо ще съм такъв? Къде беше ония? Ще направя такъв. Да може да не изчезне този път поне. Така. Имам 0. Така. Още 3 секунди, докато клипа е готов. Така, между другото, значи това е за вида ми. Това какво е? Добре, маса, скоро ще мога да си купа масата. О, ще си купа това. Плакат отзад. Ще ми стоя така. Обаче скоро ще трябва да ги събера. 340. Би трябвало не се на много скоро да ги събера. Така. Ще бъда и тук. Добре, къде ми отиде килимчето? Къде ми отиде всичко? Така. Защо? Добре, леко има бъгове още в тази игра. Или аз правя нещо грешно, не знам. Но клипа е готов. 14 абоната, вече имам 85 абоната. Ако толкова лесно се правиха абонати. Ще правя това. Така, скоро би трябвало с това клипче да мога вече да получа. Всъщност ще взема плакат. Който, ако камерата е тука и гледа на там, не, всъщност камерата, о, птици преминат. Камерата ще бъде и тука, ще гледа на там и плакат ще бъде закачен от тук отзад. Много готин компютър обаче имам. Това мога да си го призная. Така. Yes. Така. Би трябвало да мога да... Кто? Кой лево ще стане? О, вече втори лево гейминг. Трети лево гейминг. Получи... Пак се върчам долърчето, обаче вече имам 5 такива. С които... Ще взема вю за гейминг, защото аз сигурно ще бъде гейминг канала в тази игра. Така. Но тук ще бъде дори гейминг. Само да се направи това. Тая игра е доста рибяваща. Така. Аз се намирам в едно необятно нищо. Лицето ми е странно. Така. Случайно вирото вече да е готово. Така. Сега... Нека да направим ново видео, което да е гейминг. Така. Рене. Се казва... New Game. New Best Game Episode 1 2 1. You never will imagine how cool is it. Yay. Така, би трябвало с това да се бъде много гледани, много абонати. Не дали ще стигна първи 100 абоната. Ако ги стигна, тук ще бъде клипа. О, гледанията нарастват толкова бързо. Защо? Не, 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 не. Така. О, колко гледания. Ще има много абонати. Нека да видим след кой епизод ще стигна моите реални... в YouTube реалния... Къде сега ще качвам клипа. Реалния гледани абонати. Имам 40 000 гледания на канала. И 700 абоната почти.
бързината на тази игра скоро ще ги стигна. Така. Айде. Кога ще се качи клипа? Но с това имаме едно мозъч. Нищо мога да апдейтна. Защото винаги го нацикам. Така, скоро клипчето ми ще бъде качено. Ще удара 300 гледания, може би. Не, няма ги удара, сигурно. О, 290. Ако стане ги... А сега стане 299. О, ударих 300 гледания, дори 303. 23 абоната. Вече имаме 117 абоната. Между другото, с 303 може да си купа нещо от шопа. Което ще бъде... Не, няма да сменям вида. Това е вида, всъщност. Това... Така, какво си взема за гейминг? Това е единството, което може да си взема. Ще взема и за... гейминг, с това ще е свързано. Не, това е Dark Item. Няма да се бъде свързано. С комедия. О, нямам... достатъчно неща. Но беше направим още един клип. И мисля това да бъде от... видеото, така. Гейминг трябва да е. Еми аз по другите, то няма сега гейминг. Ще бъде, значи, общо взето има много такива и мюзика, така че следващото ще бъде, което ще купя, ще бъде това е за плошенките или това за музиката. Гейминг с музика. Това сигурно ще бъде добре. О! Отключил съм някакъв ачитмент ли? Оу! 10 гледания, 10 абоната. Така. Да визит 5 румс, не мога при пъгъл 5 таймс. Добре, публиш май рум, вот нау. Конча това. 10 таймс и нюното публишит. Вот нау. О, сега ще мога да гледаме за, на другите стаите. О, някои хора вече са доста напред. Мога да гласувам за нея. Ще гласувам. Така. Сега. О, ново. О, това е още по-доготвено. Добре, достатъчно. Нека да се преминаваме към нашата стая. Вече имам 610 гледания и скоро ще имам повече абонати. Това няма да събере толкова гледания, защото не е гейминг. Така. Това ще го закачи малко по-нагоре. Ей тук. Така. Предположение. Сега ще видя... Така. Goldberg Machine Music Video. Goldberg не е ли чисто? Би трябвало да е. Така вече ще съберем 472 гледащи и ще видим 143 абоната. Вау. Какво имаме? Да. Имаме... Това усмихнато личице. И музика. При положение, кое от двете да купа? Усмихнато личице или музика? Така. Усмихнати лица, какво мога купа? Така, па и от музиката. О, това е по-важното. Защото... Ние сме прота. Така, това ще бъде... Камерата, за да го гледа, това ще бъде точно по това. Да, ще го купа. Нека сега да дам един диамант, да стане бързо. Сега да отваряме кутията и го получаваме. Така, това означава, че вече там втори лево, трети лево музика. Така. Педрин, така. Сега нека да апдейтнеме гейминга още един път и музиката. Така, музиката един път, два пъти. Така. Сега нека да направим гейминг with music. О, това ще бъде много гледане. Е, това вече ще бъде много гледане. Така, почваме editing. Нека да видим колко гледане ще се бере. 4, 6, 8, охо. Гледанията ще са много. Това ще се бере над 500 гледания. Така. И тук се бере много. Сега. До това време нека да видим много хора стаите. Така. Добре, на това вече му я видяхме. Продължаваме. О, тая не е много различна. Тоест, тя... Оф, кай го казах. Така, има прозорчета. Още на това, където съм аз. Целият обаче... Добре.
Нека да си направим нашето така, защото нашето в момента е странно. Значи, нека това си го сложим тук. Тим до шопа. Как можеш да си купиш айтеми за дума? Така. Не. Как можеш да си купиш килимчи? Искам да си купа килимчи. А. Лесно, добре. Ще изчакаме. На това време клипчето ни събра. 516 гледания. Нека да направим още едно клипче. До това време си довършим дома. Така, музика и по-така. Без начин към петиша. Една минута, 54 секунди. По-добре това. Така, нека до това време бързо да си насложим килимчетата. Ей, мога само по едно ли? Ще трябва да чакаме тези 17 секунди. Другото, какво е това? О! Клейм Петриор. О! Повече абонати. Вече имам 175 абонати. Лол. Така. Новото клиенче дойде. Скоро стана лево 3 ютубър. Така. Значи това не мога да го сложа върху това. О! И това много ще подарък. Трябваше да го хвана. Така, ново клиенче. Предсахах се. Сега сигурно ще дойде нов орел. И пак го не го взех. Сега навършен топа, че го взема. Орел, чакам те. Така. Орел, разбира се, няма да дойде този път, защото аз в момента, като го чакам, няма да дойде. Така. Как да сложим ново? Добре, знаете ли какво? Тук ще има маса. Така. Трети лево, да, станахме. Оу! Тази маса даде доста. И не сме свършили до тук. Ще сложим прозорчета. Така. Имаме доста гледащи, така че може да позволим прозорчетата. Така, ще сложим табуретка. Оф, не табуретка, ще сложим. Кое от двете? Първо ще сложим такова. Така, съм дошъл върху това. Подаръкът цъкна го топът. О, 85 минути, лочен типови. Не. Така, това ще бъде върху масата. Така, финиш. Оу. Значи това поменя всички. Добре. Какво ще сложим много реворд. Така. Още не шукваме. Последно. Шукваме още един прозорец. Кой ще бъде буквално точно до тоя. Така, нови награди няма. Сега. Вече имам 10 айтема и мога май да си ги публишна. Публиш. Добре. Моята е готова. Сега нека да си апдейтнем гейминга още един път. Това ще го апдейтнем два пъти. Това ще го апдейтнем два пъти. Това ще апдейтнем два пъти. Музиката още един път. Vios Plus още два пъти. И това. А от това не може. Нямам достатъчно. И моята стая изглежда готино. Това го хванах. Така. Може да изглежда готино и това мисля да отклипа. Ако ви е харесало, може да се абонирате, да лайкнете и ще се видим в следващия клип. До скоро!